Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Часът е 8. Вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Президентът Румен Радев започва консултации с представители на парламентарните групи в 49-то Народно събрание. Днес държавният глава ще проведе разговори с парламентарните групи на ГЕРБ, СДС и на Продължаваме промяната Демократична България. Още след изборите от думите на президента стана ясно, че този път Радев няма да бави процедурата по връчването на мандатите. След като бъдат проведени консултации с всички парламентарно представени партии, държавният глава ще връчи и първият проучвателен мандат за съставяне на правителство на ГЕРБ СДС. А в парламента все още темата за съставяне на правителство не е на дневен ред. Не е ясно и кога ще има лидерска среща относно бъдещия кабинет. Днес ще продължат разговорите по законодателните програми. Предстои депутатите да разпределят и постоянните комисии. В дневен ред на народните представители е да разберат и да изберат и временна комисия, която да изработи правилник за работата на парламента. Трябва да се разгледа и молбата на Лена Бориславова от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България за отказ от депутатското им място. От света трагичен инцидент в Йемен. Най-малко 79 души загинаха при блъсканица в столицата Сана. Ранените са 110 души, част от тях в тежко състояние. Инцидентът е станал в местно училище, където са раздавали помощи в навечерието на Рамазан. Според очевидци, въоръжени хуси стреляли във въздуха в опит да овладеят тълпата. Това предизвикало паника и хората започнали да се блъскат. Арестувани са 2 души. Отвъд океана племенникът на Джон Кенеди, Робърт Кенеди младши, влиза в надпреварата за Белия дом. Наследникът на прочутата политическа династия ще се бори за номинацията на Демократическата партия за президент. Тази нощ той обяви кандидатурата си и даде заявка, че ще се бори срещу настоящия държавен глава Джо Байден. Знаете, през 63-та тогавашният президент Джон Кенеди беше застрелен, а 5 години по-късно е убит и брат му, сенатор Робърт Кенеди старши. В този момент кандидат-президент, 69-годишният Кенеди младши, е отявлен противник на ваксините срещу COVID-19 и се очаква тази тема да бъде акцент в кампанията му. Той обаче има малки шансове да спечели номинацията на демократите. Отново у нас по тема, която следим от вчера. Аварийните екипи на ВК Варна все още не са приключили ремонта на аварирания преди ден магистрален водопровод Варна Златни пясъци. Течат наводни един от основните булеварди в града и разруши асфалтовата настилка на част от улицата, под която минава тръбата. Докъде е стигнала работата на аварийните екипи, ще разберем от Мариана Малева. Здравей! Добро утро! Можете да видите зад мен актуалната картина днес. Изкопът вече е почистен, отстранени са и по-големите парчета от пътната настилка. Новата тръба вече е доставена. Какво предстои от тук нататък, сега ще разберем от главния инженер на ВК Варна, Петър Карагьозов. Добро утро! Добро утро! В днешния ден се надяваме да извършим монтаж на новата тръба, след което предстоят дейности по изпитването и дезинфекция и евентуално след минаване на технологичното време за изпитване и дезинфекция, възстановяване на водоподаването, след което ще започнем дейности по възстановяване на пътната инфраструктура, която е нарушена вследствие на аварията. По последна информация също от ВК Варна, след като бъде пусната водата по новата тръба, ще бъдат извършени допълнително и лабораторни изследвания за качеството на водата. В същото време виждаме, че старата тръба вече е извадена. До вчера нямаше информация за причината за тази авария. Виждаме, че тръбата не е видимо корозирала, няма някакви механични пукнатини по нея. За днес имате ли някаква информация каква е причината? Значи при пускането на водоподаването винаги се правят лабораторни изследвания за качеството на водата и след това се подава към нашите абонати. А относно аварилата тръба,
при направения първичен оглед не се установи някаква видима причина за аварията, така че няма как да дадем становище по въпроса. Малко повече информация очаквайте и по-късно. Нека да припомним, че по време на аварията няма пострадали хора в този район във Варна, няма наводнени домове. Единственото неудобство е за хората, които използват автомобилите си, тъй като те са блокирани на паркоместата. Ще продължим да следим ситуацията. Благодарим ти за това включване. Австралия и Индонезия проследиха първото за годината слънчево затъмнение. Явлението се нарича хибридно, тъй като част от хората го виждаха като пълно слънчево затъмнение, а други като пръстеновидно. Красивият феномен беше видим най-добре в Австралия, Индонезия и Източен Тимур, а частично в Нова Зеландия, Индия и Филипините. Какво ще бъде времето днес, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.